задър електрото, аз съм електробой и тук де съм се ловил, къде ще играем Among Us. Изтеглиха по работа тази сутри играта. Играх някои игри, някои пъти се падах обиец, два-три пъти. И сега се чуете какво представлява тази игра. Тази игра представлява, че вие сте космонавт, че има един, който е убиец. Докато не сте убиец, трябва да се опитвате да поправяте неща, за да може да оцелете в космоса. Доколкото целта на убиеца е да убива хората и да не го разберат и да не го изстрелят в космоса или в някоя лава. Та, има три различни мапа на тази игра, като играта се кара от доста време да я изтегля, никъде се е играл. Ето е тук моите величи правилата. Та, след като някой намери тяло, който убиеца е убил, отиваме на дискусия, където обсъждаме нещата, кой къде е бил, дали е видял някой убиеца. Като всички сме еднакви и убиеца също може да репортва и всичко. Като тук можем да репортнем убиеца, ако мислим, че е той. Като на лев чат, например, казваме, той е синя. Както с убиеца може скрити шахти. Сега ще намеря една игра, ще тестваме всички. Не, знаете ли какво? Ще има различни клипове. Та, сега ще тестваме само първата карта. Както виждам, ако играх на полюс, просто първата карта на едно макефи. Не е най-лесно, запомнящи се. Та сега да влизам. Хора, ако искате, може да направя клип с Марти Беге, с брат ми и с още приятели. Да хостим една игричка и да играем заедно. Та може да пускам и стримове на тази игра. Ще бъде доста готино. Та хора, сега влезах в друга игра и сме 8 от 8. Знаете ли какво? Търсих някои игри, хората не бяха свестни и съм умни. Та сега, виждате, аз не съм убиец. Трябва дали да съм убиец, за да стане това. Та виждате, ето тук имаме сигнал и обикновено, за да стане, трябва да отворите карта и да гледате. Ако не знаете, стаите като аз много ги научих, но е много по-лесно с карта. Виждате сега. Някой спря тока и трябва отиде. Не спря някой тока. Трябва отиде тук, за да довърша таска си. Като ето тук таблета. От таблета ми телепортвам неща в папката и внесам неща. Като таска вече е комплитнат, сега имам още 2-3. Ето тук трябва преадмини стаята пак да бъда. Като трябва тук, ето виждате, да извадим картата и да я маркирам. Ресеп. Окей, някой май спря тока, не съм сигурен. Не, тока си върви. Като ето, някой намери тяло, трябва веднага да напишем where, защото трябва да знаем. И така върви играта, нали? Трябва да намерим къде тялото, мъртвото тяло. Ако някой е видял, който е репортнал за тялото, като то е Като тук трябва пишете къде сте, аз бях също там. Като не знам за кое гласувам. Pink is good, и аз съм good, защото бях с Pink. Ето, и синя казва, но не съм сигурен за него, по-рано се срещнах с него и той лъжеше преди половин час. Тия хора едят ли живот, what the fuck? Добре, знаете ли какво ще гласувам за зеления? Не мога потвърдя. Дали, да, имаме главни за розов и зелен са гласували. Като
Никой няма да е, защото ако има равен резултат между тези за едно гласове, няма никой да бъде изстрелян в космоса. Та, като изстрелянето от космоса е все едно, те убият, само да те по-гадно, защото хората не са ти повярвали и са те изоставили. Но аз буквално почти никой... Откакто съм играл, почти никой път не съм бил изстрелян в космоса, което е добре. Така че... Ето тук това е едно от най-лесните неща. Като виждате, имам още един таск. Ето тук. Това е втората част от таска ми. Като виждате горе в ляво, можете да видите. Ето това е второто най-лесно, за което ви говорих. И сега трябва само да стартем реактора. Като комплитнем всички неща, може да спечелим, като спечелваме даже. Защото сме направили всичко и все едно разбираме кой е този тук. Това не е едно от любимите на поляга. Стига не! Някой е обрял. Та сега ще напиша, че съм бил пред двигателите. Та хора, сега се разбрахме, само аз написах къде съм, другите не съм сигурен, като този път ще гласувам за Сивия. Трябва да гласуваме за Оранжев. Аз гласувах за Сив. Някой гласува за... Чакай! Оранжев, жълт, който съм аз. И Розум сме невинни, защото бяхме в една стая. И знае, че не сме ние. Заради това трябва да гласуваме за другите. Та сега не видях кой стрелват, но изстреляха. Уа! Не е той! Уау! Аз знаех, че не е той. Та сега комплитнахме по всички таскове, само къде това там, къде беше трябваше го комплитна, но гадно е, че ме прекъснаха, което това много образа да се случва, просто нали да отивам, да съм, този ден ме се струва съмнителен, ако не почна комплитвата. Май съм тук. О, поне ми се е запазил прогреса. Като виждате, това е изключително лесно, но понякога има трудни комбинации, които са малко гадни. Ай, стига не, човек! Точно на последното! Добре, знаем, че не е оранжевия. Значи трябва, че... Знаете ли какво? Зеленя беше с мен? Рете, някакво остане. Червения ще е някой друг да е. Да, и тримата го съхме за червен. И сега ако не е той, или ще... Няма как да е зеленя, ще е оранжевия. Той е спечели доверието ни. О, не, оранжевия, трябва да се пазя тук. Убият ли? Бягай. Той знае, че трябва да уби. Трябва веднагически да свика успешна среща. Сега трябва директно да гласуваме. Оранжевия майче ще е той. Не бях сигурен дали е той. Ако не е оранжевия, сме до тук. Пък и няма смисъл аз да гласувам. Дали да свикам среща, ако съм аз. Ако свикам... Не, не съм аз, брат! Окей, зеленя, вече гласува, съм сигурен, че... What? Всеки гласува за другия. Равни с... О, не, до тук бяхме, приключихме, той не те убият, ще не изяде. Молят се, не.
ще да изяде обед. Знаеш какво? Аз чил, оправям се нещата и... Оу, това е на път да стане лошо, дете в жълто. Рамин лев да гейм. Знаем кой е Рамин на Моке. Окей, комплитнах таска. Evergreen Meeting. И сега да видим кой е. Кой? Аз съм сигурен, че Orange. Не знам кой си към среща, ама ще Orange от сега си казвам. Зеления. Гласуваме за Orange. Аре, гласуй за Orange, моля се, зелен. Аз съм сигурен, че не аз сте. Сами кажи, че не. Yes, yes, nice! Окей, пак не съм убиец. Та, като тука. Сега да видим къде е. Охо! Без съм да трупа и мислите буквално почти една до друга. Това ли беше тука? Да, тука трябва да скадираме. Айде, не трябва да скадираме. Тук правим полшанки и сега ще трябва да отиваме на втория етап. Окей. Тоест, това между другото не знам как работи. Не трябва да чакам, окей. Тоест, тие са готови. Аз ще се бъда в друга стая, ще комплитвам челенджите. Т.е. тасковите. О, тук е много лесно, между другото. Само то оранжеве да не обият, защото ще поудея. Те камълчета са мега лесни. Окей, има други хора, които да вземат с това. Но има малко секунди, надявам се да успеят. Така като трябваше сега да прехвърля файлове, защото иначе стане лошо. И ще му се уберат дрейките. Болят се, не да игра. Майко, той е обиеца, е луд. Саботира всичко. Добре, сега трябва ходя на някъде другаде. Тука свърши ли? What? Да избера домалята. Окей, значи сега трябва ходя някъде другаде. Стига, брат! Кой? Кой? С кой бях? Не знам, аз ще гласам за Оранжев. Тук доста се подвиждам, кой ще е. Ама си няма да престава, човек. Паникьосан съм. Тук всички ти нахвали подготвяне да направи голямата авария, човек, и след това енергически. И хора, тук ми спря аудиото и това беше причината да не кача тоя клип 2 месеца някъде, защото не ми оставаше време да го запиша поради училище и други такива. Просто не ми остана никакво време. Това беше заснето, да кажем, една седмица преди да свърши лятната и сега тук просто гледаме геймплея. Тук да комплитнем тук. От таблицата сега видим, честно казвам, между другото нищо не помня от тази игра, така че ще коментирам почти на време. Та сега да отидем за другото. Окей, надявам се така да не беги, ще никой да не ме убие. Между другото не знам, ама може да ви се струва малко различен го съм отпреди. Мисля, че леко тежко еволюира. Съжалявам. Вече доста повече знам за играта. Играя от почти 2 месеца, нали? Почти всеки ден с приятеля игра. Опа, тук е затворена вратата. Окей. Добре, че нямаше никой, защото аз като бях заблян в картата, можеше да умра. Окей, тук имам на... Окей, аз съм тъп. Черния. Според мен тук ще е черния, ама няма се да представя, че аз тогава бях тъп. И сещам, че изобщо не подозирах черния, пък той седиш и гледаш и кой на къде отива. Остане само един в медбе. Тук, окей, няма тяло. Тук преди снях никво не представа какво трябва да правя. Окей. И го комплитнах. О, мерган си митинг. Окей, ще се върна. Е, сега като сме
като съм събрал малко повече информация. Мисля, че блякам. Аз тук не знам защо ме гласах за сега, защото директно се изхвърля. Тук не се сещам изобщо кой беше импостъра между другото. За да волтнем скипа, но вече е прекалено късно, като едва ли ще волтнем скип. Окей, сега тук от линката отдолу, която ми подсказва, виждам, че бляк е импостъра. Да, потъл импостър. Окей, стигнахме до тази част, където аз съм импостъра. Най-после импостър. Тук това ми беше много лоша игра, това коментирам за втори път, защото исках си изключих телефона, тако бях на края на клипа, като тук, между другото, още не знам как се ползват вентове. Просто виждам тия стрелкички и не знам за какво се ползват. Сайан е голям аутист. Видяма как е зам от вента и изобщо не му да прави впечатление. И е от тук. Оп. И сега като пълен аутист влизам в шахтите. Те тук просто ми стана скучно и реших да го репортна сам тялото, като казах, че съм намерил сам. Всички почнаха да волтват рандом неща, скипнаха след това и да, така. Сега тук видим каква просича ще направя. О, не. Това е прекалено със човек. Не. Невъзможно да не се разси. Не. Невъзможно е да не се разсичи човек. Това е мега със, аз да следя на всякъде. Майко. Майко. И сега тук още една очистично. Глед сега. Влизам вътре и познайте какво. Саботажвам communications. И чакам те да дойдат. Тук дори не знам как се оправя това нещо. Така че изобщо тук пак ще скипнем. Като тук разлито малко посъдях стоя, накрая му куцна главата, ред ни влезна, аз излезнах оттам, че не му видяха и тия влизат просто, ред влиза след тях. Като ред идваше от тази посока и ни се разминах без него и просто той някакво браун реши да отвини ред, защото помисли, че той излиза оттам и тръгва и просто ред тук се знаменава. Като искам да кажа, скоро с приятели ще снимам 100% на тая игра. Просто много разцъкваме в училище. Мега многото. И скоро. Очаквайте скоро. Като това по-добре не го казвам. Сега тук мега се съдържа. Като пълен аутист човек просто сидя и обикалям и наблюдавам хората. Като мечено как ли не го проследих да го отрепя. О, тук Kilt Cooldown не ми се срежда като правя това. Това трябва да го знам. Окей, благодаря, старо клипче. Като тук обикалям мега със отново. И какво ще направя след това? Вау. Все едно ще да си към Ergens Meeting. И сега тук ще кажа, ще се малко скипнем, но тук идва едно интересно нещо. Не, не идва. Тук изобщо не губям. Аз съм просто мега със брат. Някакво почвам го следя и изведнъж го оставям. И сега ето тук, нека видим какво ли ще стане. Нещо невероятно сигурно. Нека погледнем security камерите. Виктори! Като communication е изключен, камерата са изключени. Това трябва да го знам. Като хора, това ще е от края на клипа. Ако ви е харесал, дайте по един лайк. Абонирайте се. И да. Чао.